На Лайсов, тук ще да прилечи. Питат как прозвани Василов Ген. Е, къде има? Има и патки. Приготовленията за Банго Василий в къщата на семейство Дончеви в хасковското село Александрово започнаха в следобедните часове. Ще приготвим баница, баклава, сърми, ще пълним там две патки, пълни патки с ори, с традиция така, както ги правим. Ще идем, ще пием, ще се веселим и това е. Събираме се така, нали, нашето семейство, но на следващия ден отиваме на по-големите, който е под нас по-голям, примерно, взимаме си пожика, даваме ръце, силаме ръце. Йорданка и Стоян имат три дъщери, син, снаха и едно внуче. Именно с тях ще отпразнуват днешния ден. Хайде тя вас, аз тя ви е Стоян до Василий. Стоян с тя, се са, аз тя, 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 аз живи и здрави. Най-важното ястие на масата са сърмите. В тях се слага новогодишния късмет. Правят се с ориз и месо. Слагам и свинска мас, червен пипер, сол, кимион, черен пипер. Домакините са приготвили не една, а две баници, за да е богата трапезата. Ами, сложих 4 яйца, една млевсива, половин мляко, кофичка. Четета байка, вер чаро. По принцип 12 ястията са, но ние ги правим по принцип всички 12 ястия. Когато може 12, но до сега сме ги направили по 7-8, до сега сме ги изкарали по 7-8 ястия. Не сме изкарали чак до тук за 12 ястия. Тази вечер домът на семейство Дончеви ще остане отключен за всеки, който желая да им гостува. При нас всяко е добре дошъл да иде, да пие и да се весели. В къщата ще има двоен празник, защото най-малкият член на семейството утре има имен ден. Тя има днеска имен ден, тя се казва Василка. В полунощ децата ще сурвакат възрастните за здраве и късмет. В замяна ще получат бомбони и пари.